Сега започваме строго към периода 1990-2000 година. Както ви казах, всяка една съвременна англосаксонска колонизация, и не само съвременната, буквално за последните 4-500 години, тя строго следва 5 инструмента, 5 цели, които са взаимно обуславящи се и взаимно приплитащи се. Това са деиндустриализацията, дерационализацията, дехуманизацията, денационализацията и депопулацията. И понеже това на всеки нормален българин му звучат пак като чуждици, а ние се разбрахме да говорим на български, ще го повторя съвсем накратко. Това означава отнемане на поминъка ви, грабеж на всичко това, което сте имали като средства за препитание. Това означава оглупяване, обезумяване и неразбиране на света около вас, но вече като система, а не като естествен процес. Това означава обезчовечване, разчовечване, оскотяване, содомогоморизация, содом и гомор, ако искате. Това означава денационализация, т.е. обезродяване, изродяване, отсирогателство и майци-продавство. Това са българските думи за процеса. И това означава депопулацията, последното е съкръщаване на населението като естествен, взаимно обуславящ се процес. Т.е. обезлюдяване. Вие го наблюдавате. Всичко това е около нас. Как стана това обаче? Защото съм сигурен, че една част от хората тук не са били миналия път, а една част от хората, които са тук от миналия път, може би все пак имат някои съмнения и въпроси. Затова в момента ще се постарая да се вмести във времето и да ви дам буквално 5-6 ярки събития от 90-те години, които би трябвало да сте ги видели, може би не сте ги разбрали или може би не сте видели пряката причинно-следствена връзка между тях. Тоест тези събития не са природни явления, тези събития не са самостоятелни, автономни проявления на нещо си, тези събития са цялостен процес, точно така както 5-те пръста на всяка една ръка са различни, но изпълняват една синхронизирана обща функция на тази ръка. Аналогията е пълна. Какво направиха в началото на 90-те години? От тия 5 процеса не може веднага да се започне с депопулацията, т.е. с обезлюдяването. Това е на финала. Той в момента вече го има. Тогава бяхме 9 милиона, сега сме 5 милиона. В началото на 90-те години бяхме все още малко под 9 милиона. Значи започва се винаги с най-същностното. С дерационализацията, т.е. с обезумяването, с оглупяване. И понеже това не е еднократен процес, а това е система, забележете какво се случи в началото на 90-те години. Ако до 89-90 година на книжния пазар имаше различни книги, изведнъж започнаха се появяват един мътен поток на мистика, на екзорсизъм, на някакви пошли романи, на една мътна вълна, най-често с англосаксонски автори. Ако преди 89-90 година ходихме на кино и гледахме френско, италианско, американско, английско, руско, полско, друго кино, немско кино, изведнъж всичко това изчезна. Видеокасетите, които ви ги размножаваха както пиратски, така и лицензионно, съдържаха единствено и само англосаксонска продукция, холивудска продукция. Изчезна Ален Делон, изчезна Жан-Пол Белмондо, изчезнаха всички, изчезна Марчело Мастрояни, изчезнаха режисьори като Фелини, всичко изчезна, като с гумичката, няма го. Ако преди 89-90 година в училищата си учеше, имахме езикови гимназии по-английски, да, единствените, които останаха, по-френски, по-немски, по-руски, всичко това също изчезва. Много бързо. Всички надписи, които дублират, видите ли, бизнеса и институциите по улиците, в това число и в селата, започнаха незнайно, необичайно защо, ако не са на магистралата, където има дублаж естествено и на турски, да бъдат единствено и само на английски. Не знам дали знаете, но условното есперанто, т.е. универсалният европейски език до края на 19 век е бил френския, не английски. Езика на дипломацията, Лозана, Женева, изобщо на международните институции беше френски, а не английски. Този процес и тази смяна на езиците идеше да ни покаже съвсем ясно, еднозначно и без никакви двусмислици, кой е новия господар. Ясно, добре. Тия, които са се почувствали там репресирани, мачкани, неосъществени, не спечелили, не купили си яхтите в лошия и гаден социализъм, сега изведнъж го няма лошия Съветски съюз. Ама защо стана така, че руснаците си отидаха, дойдоха англичаните и не наоставиха също да си бъдем българи? Ако ние са да потискали тия, какво направиха? Тия не смениха даже език. Тия в момента не взимат даже и децата.
Тия в момента правят това, което Османската империя не е правила 400 и нещо години. За да може обаче едно население, един народ, една държава, една общност от хора, която държи на своето, която все още имаше, слава Богу, поне с единия крак, ние бяхме здраво в село. Аз като ветеринарен лекар знам много добре и цифрите и мога да ви кажа, че около 30 и нещо, почти 40% от населението беше взето в селскостопанската продукция, като много добре пък вие знаете, особено тие, които са над 50, че почти 100% от населението имаше апартамент някъде, втори имот, т.е. семейната, фамилната къща на село, собственост. Няма лизинги, няма кредити, няма ипотеки. Собственост. И 10-15% имаха даже и вили. Там по 20-30 квадрата, нещо някъде, даже и вили. Тоест, хората в края на 90-те години все още, слава Богу, бяха здраво стъпили с единия крак в селата. Защото селата бяха благоустроени. Това е съвсем естествено, миналия път го разказах. Значи, за да може ние да приемеме цялото това отродяване, цялата тази дерационализация, англосаксонците елегантно, красиво, настойчиво, постъпателно, системно, като благоуханен, голям, мачкащ валяк с омекотители на валяка и с ароматизатори, смениха първо институциите. Започнаха да назначават марионетни правителства управление, такива каквито им трябваха на техните цели. 90-те години, вие не знаете, но ако имате познат депутат, който е бил депутат в българския парламент именно в 90-те години, и имате, да го кажем, поверителен, доверителен, откровен разговор с него, той ще ви каже, че законите са пристигали на и такива топове, на лошо преведен български език, или някои от тях са виждали направо оригиналите пак на топове, които са на английски. И днес, понеже живеем вече в века на не само на интернет и на 21 век, но и на изтичането на огромни терабайти, а не просто гигабайти или мегабайти информация, мога да ви кажа къде и как е ставало това. Това е ставало в агенцията на господин Хугър Вест в щата Делауер, където на няколко десетки туземни езици се превежда именно колониалното законодателство, което е направено за тях, а не за Америка. Тоест, там се печатат законите за територии като Русия, Украина, България, Румъния, списъка може да го продължите както си искате. И ако има хора, които са общували, примерно с юристи, или които даже са поглеждали българската конституция 20 нещо страници, руската е доста по-голяма, но и тя не е някакво невъзможно четиво, ще видите цели пасажи едни и същи. Също ще намерите между другото и във френската, също ще намерите и в полската, в румънската, същото скоро ще имат и сърбите, въпреки, а може вече и да го имат, защото от няколко години те са пуснати по същата парзалка. Значи, за да може да се получи това е един народ да започне да работи като раково образование, една част от този народ да започне да работи срещу себе си, тези хора завзеха системата за образование и превърнаха в система за дезобразование. Тези хора завзеха системата на средствата за масова информация и ги превърнаха в средства за масова реклама, агитация и дезинформация. Тоест започнаха да ни заобикалят с криви огледала, за които ни лъжиха, че са прозрачните прозорци към света. Замениха нормалните мисловни процеси на хората за причина, за следствие, за добро, за лошо, за горе, за долу, с мантри, с клишета, точно както е в най-добрите традиции на най-зверските секти. А именно толерантност, либерализъм, пазарна економика, демокрация, клишета, клишета набивани 24 часа в денонощието десетилетия наред от всичките хартиени, електронни, радиационни и други подобни средства за масова дезинформация. И хората изведнъж започнаха да вярват, че абе, дай малко някакси да поизтърпиме. Естествено, за да направим омлет, трябва да щупим яйцата. И като го мине този тежкия, лош и неприятния период, някакси ще изкочиме на светлата улица за нашето бъдеще. Светлото капиталистическо бъдеще, както си го представяхме и както ни лъжаха, че да, ама яйцата ги щупихме, а омлет няма. Омлета някой друг го изяде. От 3000 и нещо предприятие, останаха под 10%, при това в състояние на будна икономическа кома. Значи, какво се получава? За да можеш да направиш деиндустриализацията, да откраднеш, да унищожиш поминъка на тези хора, на тебе ти трябва да задействаш системата за дерационализацията, т.е. на оглупяването. Това не са емоционални категории. Пак ви казвам, това е системен процес и за да ми повярвате, или по-скоро за да стана малко по-убедителен, ще се опра на друг академичен авторитет, който е професор в МГИМО. Това е Московски государствен институт на българското МИО, Международни икономически отношения. Човек, който е преподавал в университета Бъркли, Калифорния,
Нали, тук е прието да се казва кой е преподавал на Запад. Човек, който е работил в структури на Световната банка, бил е на международно ниво, и човек, който е работил в Руската централна банка, която е подразделение на Международния валутен фонд, казва се Валентин Юрьевич Катасонов и е професор, който в момента ръководи същата тази катедра по макроекономика, по международна економика. Това е човек, който 40 години го преподава. И знаете ли какво казва той на студентите си? Знаете ли кой е най-ценният ресурс в капитализма? Едни казват златото, други казват енергията, трети казват информацията, четвърти казват хората, специалисти. И като чуй за хора, той ги пита, чакай, момент, топло. Кои хора са най-ценният ресурс в капитализма? И уния започват да говорят вече. Високо образованите, гениите там, нищо подобно. Най-ценният ресурс, и това не е шега. Това е нещо, което е, пак ви казвам, документирано, доказуемо, обяснимо, разяснимо и... Това действително е така. В капитализма, по думите на Валентин Юрьевич Катасонов, е глупакът. Човекът, но глупакът. И понеже, и той продължава обяснението си, това не е, пак ви казвам, това не е емоционална оценка. И понеже, казва Валентин Катасонов, природата не произвежда такова количество глупаци, идиоти, хора, които не разбират естествените процеси в достатъчно количество. Идиотите, клиничните, медицинските идиоти, хората с повредени или тежко усъкътени умствени възможности са мизерен процент. Природата така го изчислила. Никой не се ражда или много малка част от хората наистина се раждат идиоти. Значи, за да може този капитализъм да върви, започваме да ги произвеждаме чрез аналогично, както ви казах, системата за дезобразование и системата за средствата на масова реклама, агитация и дезинформация. Когато започне тази дерационализация, трябва да разберете, че срива, разрухата, унищожението на българското образование не беше процес на естествен саморазпад, не беше процес на естествена амортизация, не беше процес на глупостта на един, двама, трима или четирима министри, министър-председатели, бюджети или нещо друго. Това е управляем планомерен процес. По простата причина, че когато ти отнемеш на хората поминъка, деиндустриализираш ги, бил си на четвърто, пето технологично ниво, че части от нашата икономика бяха в шесто, тези, които следят и знаят каква е структурата на технологичните нива, разбират за какво говоря на другите, може би после, ако ви е толкова интересно, те ни срутиха 2-3 технологични нива надолу. А когато ти си отнел на хората работните места, въпросът е, за какво ти трябва образованието? На кого му трябва инженери при положение, че предприятието го няма? На кого му трябва стругар при положение, че струга отдавна е отмъкнат за скраб и изнесен с корабите на някъде друга, във вид вече на именно на желязо, на стъргано, струшено желязо? Това са свързани процеси. И когато тези свързани процеси се свържат, а те са управляеми, тогава се получават и останалите компоненти на съответната англосаксонска колонизация. За да разберете, че това беше управляем процес, ще ви кажа и нещо, което тези от вас, които имат познати в областен град, примерно Стара Загора или Пловдив са най-близките областни градове, вероятно си спомняте, че началото до 1993-1994 година имаше един така наречен американски корпус на мира. Едни такива младежи щетаха из България, учиха децата на английски, те самите бяха на едно много примитивно познавателно образователно ниво, но понеже бяха от голямото добротро, всички гледаха зяпнали, езика са клатеше до земята, като на пале, което е видяло парченци салам. Така ги гледаха. Към тези хора от корпуса на мира, Peace Corps, помните ли ги? Някой виждал ли ги? Корпуса на мира. Сещате ли се за какво говорим? Те бяха сред нас. Сега ги няма. Защо ги няма? Защото аз съм виждал лично така наречен контролиращ офицер, който беше офицер от ЦРУ, той приличаше в Хаскол, който беше, и който се занимаваше с сбора и аналитиката на цялата тази информация. Тези офицери всичките не бяха униформени, бяха цивилни, изглеждаха меки, приятни, това специално приличаше на Арт Гарфанкъл от Саймън и Гарфанкъл, ако някой е слушал тия приятни групи. Като го погледнеш, няма да го забележиш и няма да го обърнеш внимание. Като той има специално хасовския, айде малко жълтурко ще не ще ви пусна, имаше, да го кажем, романтични отношения с една обща позната, едно момиче, което страшно оплашено вече, към, слава Богу, вече напусна България, т.е. слава Богу за нея, тук беше станало страшно тогава, но тя тогава ми разказа. И аз това го разказвам 27 години по-късно, при този момент не съм си отварял устата, няма да кажа нито името, нито нищо друго. И тя каза, те вика се занимават в момента с сборна информация.
Тя не ми става смешно. 93-та година. Какви информация ма събираш? Ходиш си по улиците, всичко се вижда. Не, нищо подобно. Те са сканирали и систематизирали цялата инфраструктура, всички икономически показатели. Това, което ако влезете в Factbook, т.е. в фактическата книга на сайта на ЦРУ, което е публична част и която има на английски, но което е достъпна информация за всеки, който има компютър, ще видите икономическите характеристики на държавите по света, които са много по-точни, много по-надежни и много по-достоверни, отколкото тези, които правителството лъжи чрез средствата за маса формация за туземците тук, защото тук му е казано да лъжи, но те там знаят истината и се я публикуват на техния сайт. Защо им беше нужно това? А беше им нужно, защото англосаксонците са системни хора с системен подход. При тях няма нищо лично. Няма значение дали харесвам, не харесвам хората, земята, климата, историята. Те може да се отнасят с много голяма симпатия към вас лично. Може да аз да сте приятели, ако искате, може да се ожените за тях. Но той е тук с конкретна функция. А тази функция той изпълнява по списък, така наречения job description, т.е. описание на длъжностната характеристика, 1, 2, 3, 4. И всеки един от тях има точен ценоразпис на, да го наречем, правилните и неправилните телодвижения. Изпълнил съм програмата, получавам заплата 1, 2, 3, 4. Не съм изпълнил нещо си, получавам наказанията, които са тежки и неотменими, за разлика от нашето законодателство. Неотменими. Значи, когато те са тука, те събират тази информация, систематизират и я пращат където трябва. А това където трябва, което в момента го наблюдаваме с гъстена частота, са хората, които решават в кой момент, при кой министър-председател, при какви обстоятелства и при какви условия ще им направим така наречената цветна революция, за да може да стане това, което ние искаме тогава, когато ние искаме и както ние искаме. Тъжното и, как да ви кажа, болезнено, особено за хората, свързани с Русия, които се отнасят положително. Аз съм един от тях, не жена ми е рускиня, децата ми в момента се там учат в руско училище. Последният човек съм, който може да каже нещо лошо за руснаците като хора. Но тогавашната руска политическа върхушка, която по абсолютно нищо и днес не се различава от днешната българска, престанете да се лъжите с илюзиите и да крещите неволю посред нощите. 28 години крещим неволю. Няма да дойде никакъв бял цар и дядо Иван повече да ни освобождава. Това е било когато е било един път. И това е било историческо изключение, не историческо правило. Тогавашните, говоря ви беше за зимата 96-7 година, защото времето напред да след малко трябва да дам думата и на професор Христов. Тогавашният преврат срещу Жан Виденов и тогавашната хиперинфлация, която беше управляем процес точно както в колата, усилвате музиката или я намалите. Това е много лесно. За тези, които са иззели вече пултовите за управление на колата ви, на държавата ви, това не представлява нищо. Това е дреболия. Сорос беше човек, който даже по това време игра срещу британския паунд, т.е. срещу империята. И игра и относително успешно, но това вече е скоба, която в момента няма да развивам, защото няма да ни стигне време. Накратко, направиха това, което им трябваше. Защо? Защото те вече бяха иззели институционалния контрол. Този контрол се изземваше, както ви казах, с пачки от документи, които сменяха нашето законодателство, с колониално законодателство, с колониално подчинено законодателство, за което естествено хората тук не знаех. Аз не знаех, аз няма да лъжа, аз не знаех. Аз се опитах да се боря с живота, гледах си бизнеса, доколкото беше възможно, гледах как хората обедняват и се намаляват, но не разбирах процеси, защото нямахме това, което имаме днес. Днес поне това трябва да бъде разбрано. Точно това направиха с нас. Изпълнението на тази програма доведе до това, че фактически има пет форми на суверенитета и с това ще свърша. Всичките тези пет форми на суверенитета бяха иззети, унищожени до момента 96-7 година, след което всичко останало е просто естествено следствие. То може да има различни имена на министър-председатели, на президенти, на имотно състояние, на смяна на пейзажите и на имената, но това вече е верига, която върви сама по себе си. Петте форми на суверенитета са военен. Унищожиха армията, ако си спомняте. Унищожиха военно-промишления комплекс. И в крайна сметка знаете какви армии има тук. И знаете за кого се сражават българските войници в мисиите и по чие командване. В Афганистан бяха под турско командване, за да няма също недомислици. Имаме финансово-икономически суверенитет. Точно той беше унищожен тогава, когато управлението на Българската народна банка беше преформатирано и взето по начин, при който тя престана да бъде българска, престана да бъде народна и престана да бъде банка. Тя стана обменно бюро на Международния валутен фонд и именно затова в момента живеем в
Борд, както ви много добре знаете, в Бордове самостоятелно суверенни държави не живеят. Третия суверенитет е културния. Културният суверенитет е българските народни приказки, песни, читанките, филмите, книгите, дрехите, ценностната система. Това, което правят българите българи. Аз съм един от последните, които в детската градина се спомням точно тези детски песнички. Чели са ни приказките на Ангел Караличев, на Рамбо Силик. Аз лично в първи и втори клас съм чел Ян Бибиян и прочие неща, които на днешните лица, ако им кажеш, ще кажа, чакай бе, аз съм гледал Cartoon Network, аз съм гледал Микки Маус, аз съм гледал Дисни, аз съм гледал... Всичко, което са гледали, е не българско. И всичко, което са гледали и с което са израснали, е англосаксонско. Това не е случайно. Това не е заради качествата на Дисни над Ангел Караличев. Нищо подобно. Пак го казвам. Когато смениш културния код и езика на един човек от детството му, а вече минаха 28 години, тези, които тогава бяха деца, вече имат деца и ги нямат в България, а ги имат другаде, тогава вече ти си победил. Както е казвам в китайската пословица, ако искаш да победиш и да поробиш един народ, започни да учиш децата му. Точно това правиха 28 години. Следващата форма на суверенитет е външнополитически. Както добре се досещате, ние нямахме външнополитически суверенитет и по времето на така наречен социализъм. Сега пък той е просто забранен и скрит, даже като понятие, на ниво всяка една институция. Следващия суверенитет е вътрешнополитически, т.е. четвърти, предпоследния вече, за който говорим. Вътрешнополитически означава да имате правото да вземате полезни и разумни решения за това как да се развива тази държава. Какво да прави, как да произвежда. Кои групи и кои направления да развива. Както много добре знаете, и това е на външно командно дишане. И постоянно чувате по телевизорите от хората, които би трябвало да носят отговорност и решение. Ами началниците така казаха, ами този идва, като казват този имат прият Меркел, някой там от Брюксел, някой там от Америка. И почва да се втечнява, да стават на една кална локва, когато видят нещо англосаксонско или нещо външно. Така че целият този процес през 90-те години, пак ви казвам, беше един управляем системен процес. И когато искате да разберете какво да правим и на къде да вървим, трябва да знаете как е станало, за да може да знаете как да излезете. Както и миналия път за последни секунди, ви дадах пример, за да можеш да излекуваш дарено заболяване, трябва да имаш средства за борба не срещу симптомите, а срещу причината. А причината обикновено е една, а симптомите могат да бъдат до 70 и няколко. С това искам да завърша. Давам думата на професор Христов. Аз ще започна от съвършено друго място, за да стигна пак до същото, обаче по друг начин. 1983, ако не се лъжа, в Пекин пристига президента на Световната банка. На едно посещение, което е много, бих казал, никогато. В Пекин той се среща с тогавашния, както се казваше, първ партийния държавен ръководител Дън Сяопин. Дън Сяопин тъкмо се е укрепил в властта в Политбюро, успял е да се справи с наследниците на Мао, ако се спомняте, там имаше една банда на четиримата, начало с вдовицата на Мао Цзедун. И от 79-80 година Дън Сяопин и един екип около него започват да търсят начини и за промяна на цялостния курс на Китайската народна република. Икономически, социален, по-късно ще се окаже военен и така нататък. Какво са си говорили двамата, не е ясно, макар че има някакви официални протоколи, но една година след това в Пекин пристига една огромна група на Световната банка, която прави обстоен анализ заедно с местните китайски колеги. Това е един обстоен анализ на китайската икономика и предлага, забележете, план за радикална икономическа реформа. Той е много голям, между другото може да го видите, както казва Пламен, тия неща ги има, слава Богу, в интернет, може всеки да ги видя и няколко се интересува, ще му дам след това данните. Във въпросния план има 5 точки, които са интересни. Забележете какво предлага Световната банка и Международния валутен фонд, които 90-та година ще формулират тези основни по-късно положения за нас, известни като Вашингтонския консенсус. 5 точки. Първата точка, забележете.
китайската икономика трябва да се преструктурира така, че да стане експортно ориентирана икономика. И то, забележете, експортно ориентирана икономика, която трябва да изнася промишлени продукти с средна и висока технологична принадена стойност. Второ, китайската икономика трябва да осъществи изключително на релсите на сериозна финансова и кредитна дисциплина и забележете какво препоръча Световната банка в това време, да не се взимат никакви излишни или опасни, както пише там, кредити от чужбина. Трето, китайската икономика следва да се преструктурира по такъв начин и да насърчава, забележете, чуждестранни инвестиции, забележете, само и единствено в сферите на високите технологии или такъв тип инвестиции, които водят до внос на сериозен управленски капацитет менеджмент на модерна икономика. Тоест, не чуждестранни инвестиции на всяка цена и при всички условия. Четвърто, китайската икономика трябва да насърчава чуждестранните инвестиции, но не в специалните крайбрежни икономически зони, а на цялата територия на страната, особено в по-изостаналите централни и западни краища. Вътрешна Монголия, Тибет, Синьцзян-Уйгурския район, автономен район, провинция Цинхай. Пето, забележете, Световната банка препоръчва китайската икономика, цялата тази система от реформи да бъде по план, повтарям, по план, който план изрично пише следва да се изпълнява редовно. 1990 година в България пристига мисия на Международния валутен фонд и на Световната банка. По това време премиер България вече, ако не се лъжи, Андрей Луканов. Първата му работа на този изключителен икономист беше да спре плащанията по външния дълг, да обяви банкрут на страната и неплатежна способност. Разбира се, кривите дърва бяха стоварени на здравата гърбина на селянин управец Тодор Живков, който успешно ръководеше тази страна и я вкара след 30-те най-развития в света, като се оказа, че неговото престъпно управление, с което Луканов няма нищо общо, нищо, че е израсъл от малко в столовата на Политбюро, и той няма нищо общо, той е целият в бяло и идва, така се каже, на бяло поле. Световната банка, не се хващайте с плана ранът, защото знам част от конспиративното мислене на хората, които си мислят, опитват се да дават прости обяснения на сложни проблеми. Ранът е отвличащо мероприятие. А реалното мероприятие е именно тази първа мисия на Световната банка, Международния валутен фонд, в банкротирала комунистическа България, както се използва този израз. Какво предлага Световната банка тогава? Пак пет неща. Грубо казвам, разбира се, много повече, но аз нарочно огрубявам неща, с оглед липсата на време. Първо, забравих да кажа, шестата много важна точка в предпоръката на китайската програма, знаете ли каква е? Никаква приватизация, рязко преструктуриране, оздравяване и засилване на експортния, промишлен и технологичен потенциал на държавните предприятия в Китай, които трябва да се превърнат в арматурата, основата на китайската икономика. Това забравих да кажа, това е много важно. Така, какво предлагат тия всички синтези в България? Първа точка. Деетатизация. Раздържавяване. Децентрализация, защото Пламен ги обича тия дета и аз ще ги остана назад. Децентрализация, т.е. веднага разпускане на всички комунистически отживелици, като да речем Централна планова комисия, въобще управлението на икономиката по план, като разбира се, като това противоречи на свободните пазарни сили, които разбира се ще преценят кои икономически активности са полезни, кои не, като награжданите с печалба, а другите с банкрота. Третото задължително нещо, разбира се, е дерегулация. Премахване на всички видове защитни нита, икономически, финансови бариери и инкорпорирането на България в, забележете, световната икономика, което означава това, за да се осигури почутото клише свободно движение на хора, стоки и капитали. И едно последно нещо, разбира се, моментално приватизация на всичко, дето ходи и диша по терена. Изпълнението, забележете, в рамките почти на, няма даже и 10 години, в единия край на света Световната банка предлага
един пакет от мерки, които между другото се следват неотклонно, независимо от това кой идва след това на власт в Китай, в резултата, в което китайската икономика в момента е втората в света. Китай започва своя поход към икономическите и всякакви други реформи, когато е бил едва 10% от американската икономика. В момента китайските съвкупен обществен продукт е някъде около, по различни параметри, между 13 и 14 трилиона долара. Американски около 16, като отчитаме и огромните еквилибристики, които се извършват при изчисляването на този съвкупен обществен продукт. България, логиката на икономическите реформи доведе до следното. Деетатизацията, цирише раздържавяването, дерегулацията, приватизацията и децентрализацията доведоха до следните ефекти. Първо, разрушаване на съществуващите технологични, икономически, суровинни и професионални връзки между предприятията. Второ, приватизацията доведе до ликвидиране физическо на цели отрасли, част от които действително бяха в шеста технологична фаза на икономиката. Давам пример с ДСЗУ в Стара Загора и само с това мога да приключа, мога да продължа и по-нататък. Трето, под формата и с обяснението, че държавните предприятия са банкротирали и няма никакъв шанс за тяхното оздравяване, бяха изхвърлени на улицата огромен, най-важният капацитет на тази страна, изграден буквално с усилията и кръвта на българските хора, това е квалифицираната работна сила, човешкият капитал. Още тогава, 90-91 година, една най-важната част, каймака на тази научно-техническа интелигенция, беше засмукан на Запад, предизвикан, привикан или накаран поради скотските условия на живот, спомните се Лукановата зима, някой от вас. 90-91 година. Тези хора с радост заминаха там, където всъщност бяха повикани, за да се реализират техните капацитетни възможности. Това е в областта, да речем, на високите технологии, в областта на компютърните изследвания, в областта на биотехнологиите и така нататък. На следващо място, това доведе до първите сериозни вълни на безработица в страната и създаването на резервна безработна маса от хора, които, съгласно клишетата на същия този Вашингтонски консенсус, би трябвало да бъдат поети от веднага избухналата и частна инициатива, която, видите ли, щяло да поеме тези хора, те ще ли да вземат своята съдба в ръцете си и ние ще да цъфнем и да вържим. Проблема е, че частната инициатива, която трябваше да се реализира в страната и която трябваше да бъде алтернатива на лошата държавна икономика, не се състоя. Питането е защо? Защото българите са некадърни, икономически неактивни, мързеливи. Те били патерналистично настроени и чакали от държавата. Това е обяснението, което имаше видото от отворено общество. Или пък причините бяха други. Когато се задвижиха процесите 90-91 година, това е най-важният период в целия български преход. Даже не 96-97, 90-91. Ако някой иска да разбере кога започнаха, бяха отворени вратите на ада, тогава бяха отворени. Другото е само следствие. Тогава, по същото това време, ако си спомнете, бяха извършени няколко много важни неща. Първото важно нещо е, съгласно официалното клише, че видите ли, ние в момента осъществяваме приватизация и ще осъществяваме приватизация и тя, разбира се, ще направи 8 милиона българи капиталисти. Т.е. 8 милиона българи ще станат собственици на общонародното имане и вече заинтересовани, това са клишетата на един пазарни собственици, те ще развиват предприятия, които лошата комунистическа държава не развивала, затова ние сме само 28-30 комунистическа държава в света по това време, а сега сме 80-100 място. Само че има една малка подробност. Пак ви връщам на китайския пример. 1989 година, малко след Тяньаньмън, много интересна история между другото, в Китай, в Политбюро, има едно секретно заседание на висшето партийно ръководство на Китай, заедно винаги в Китай, висшите управленски нива, изработват управленските решения, базирайки се на експертното мнение, на експертизата. Грубо казвам, на хората, които разбират за по-ставане. И там правят един анализ на това какво се случва и ще се случва в Европа, Източна Европа, всичко и Съветския съюз, и да видят дали това може да бъде приложено в Китай. Анализът, забележете отново на Световната банка, показва следното. В Китай има производствени активи за 2 трилиона долара по цени тогава съпоставими,
към 1990 година, а Китай, който, както България по това време, е страна с висока норма на спестяване на населението, има само 1 трилион долара по формата на спестяване на населението. Простата сметка показва следното. 1 милиард китайци не могат да станат собственици на 2 трилиона активи, просто причина, че им достигат 50%, грубо казвам. И китайското ръководство взима решение, няма да се провежда такъв експеримент поради тази причина. Народът не може да стане собственик на активите, които са произведени по това време. И затова основното икономическо единица в Китай и до този момент е държавната корпорация. Да, по формата на търговско дружество. Държавната корпорация, където държавата държи 100% или мажоритарен пакет от капитала на предприятие. В България точно обратно. Населението беше облъчвано с благите приказки, че го чака бъдещето на рентиери и капиталисти, поради простата причина, че видите ли, те сега ще станат собственици на раздържавяването и държавни и общински предприятия. Никой не зададе въпрос обаче, как може да участваш на пазара, без да имаш пари. Този въпрос не беше поставен и този въпрос не беше анализиран по никой начин. За да не се получат грешки, забелязвате иронията, която поставям, за да не се получат грешки, бяха извършени две предварителни много важни операции. Първата операция, колеги, се нарича внезапно избухналата хиперинфлация в България, която занули спестяванията на българите и техните левчета в ДСК по това време, които бяха единствените. На второ място има един много интересен момент. Грубо казано, вземаха парите на хората без да гръмне един изстрел, като обесцениха техните спестявания. А още през 1988-89 година на базата на указ 56 е също така на един друг нормативен документ, указ 535, бяха създадени бъдещите така наречени частни банки в България. Само в България и в бившия Съветски съюз бе да се игра на оперетата как правим частни банки от държавни банки. Т.е. клоновете на БНБ бяха преобразувани в частни банки, които бяха след това раздадени на което трябва. Третото много важно нещо, за да решите съвкупното население от изначално шансове за участие в играта на белязани карти, известни като приватизация, е за всеки случай да ни дадете възможност за икономическо и всяко друго развитие. Като кой знае защо, успоредно с хиперинфлацията, стоковият дефицит, стоките изчезнаха изведнъж. Буквално с магическа пръчка. Никой не може да обясни как в зимата на 90-та година изведнъж изчезнаха стоките. Но, както каза Пламен, масовото съзнание обществото не мисли за тези неща, то просто констатира факта като природен. Трето, т.е. беше създаден съответният стоков дефицит, трето много важно нещо, кой знае защо изведнъж избухна така наречената организирана престъпност. Това е единственото автентично капиталистическо действие в България. Автентично възникналата престъпност. Като особена форма на частна дейност на българин изглежда. Иронизирам, повтарям за тези, които не разбират сложни послания. Това е част от рационализацията. Да. Има части на вещи, които се наричат хипербола, метафора и други такива. Нали, хубаво да виждаш гората, освен дървото и други такъв тип неща, но се казва, ако си глупав, ще е задълго. Така, поради тази причина, организираната престъпност, много любопитният въпрос, никой не отговаря на въпроса, кой аджиба е организира, как точно стана това, и що се оказа, че цялата организирана престъпност се е организирана от службите за сигурност, милиционерски и всякакви други служби и спортни организации, които бяха милитаризирани на бившия режим. Та, организираната престъпност имаше една много важна икономическа задача, да не допусне дори идеята за алтернатива за икономически самостоятелно население. Как? Много форма. Просто сбой. Под формата на рекет. Под формата на изначално създаване на мощна силова преса, която да не допусне възникването дори на алтернативни форми на дребен и среден бизнес, които могат да служат като икономическа база за самостоятелно социално и политическо поведение. Това не е случайно. Това е абсолютно закономерен процес. Четвърто, много важно нещо, по този начин беше подготвена почвата. Населението беше първо лишено от собственост, второ лишено от финанси, трето лишено от сигурност, четвърто докарано до състояние на
бих казал, на масова параноя. И пето, беше превърнато от субект в обект на собствения си живот. Много важна особеност. Тъй като ние и мили път го казахме в предишното наше събиране, огромна част от хората, те не са длъжни да знаят, виждат само актьорите на сцената, а не виждат реалните кукловоди. Огромна част от хората в България си мислят, че нещастите, които са се случили, се дължат на тях, на тяхната политическа класа, което и да означава това. Тяхната политическа класа, независимо от нейния персонален състав, е само изпълнител на сценарий, който е заложен отвън. По този начин, правя един огромен скок и един в 2018 година, когато в Фигаро, в Гардиан, в други вестници пишат с сарказъм и ирония за най-бедната, престъпна и корумпирана държава на членка на Европейския съюз, трябва ясно да кажем, вие не направихте такива. Вие не направихте такива, а вашите изпълнители изпълняват ролята на, както се казва на руски, козьол опущения, на поводът, на субекта, в който хората трябва да адресират своите негативи, за да си зададат реалния въпрос на къде е това, коя е истинската причина. Истинската причина е в следното. В българския случай няма нищо особено и уникално. Към България, към Румъния, към страните от Източна Европа и особено към страните от бившия Съветски съюз, беше приложен без въображение един модел матрица. Този модел матрица беше изработен, обработен и използван за първи път в Латинска Америка с свалянето на правителството на Алиенде. Тогава именно, така наречените същи момчета от Чикагската школа, за първи път приложиха Милтън Фридман и компания и техните чилийски изпълнители, приложиха за първи път именно основните азбучни истини на така наречения Вашингтонски консенсус. Те се изразяват в следното. Под формата на уж децентрализация, деетатизация, приватизация и дерегулация, т.е. свободно движение на хора, стоки и капитали, вие изземвате икономическия суверенитет на една страна, прекършвате нейната възможност за самостоятелно икономическо развитие и за самостоятелно натрупване на ресурс, за да може тя да осъществява това развитие. На следващото място подкачвате към международните финансови, икономически, пазарни и суровини потоци в качеството на донор, а не в качеството на бенефициент. На следващото място монтирате съответния марионетен политически и всякакъв друг режим и съответните група от хора, които биват вече проштудирани в съответните, както той ги нарича Пламен, макар че това не е англосаксонско, това е по-скоро глобалистичен начин на мислене, те от своя страна изпълняват ролята на местната земна администрация за изпълнението на спуснатата задача и по този начин дори плахите опити на Латинска Америка, на сериозни държави, че там залога е много по-голям, като Чили, като Бразилия, като Аржентина, като Боливия, да осъществят някакво алтернативно икономическо пакетарно политическо поведение, бяха смазани за родиш. Същия този модел, софистициран, разбира се, и все пак с оглед нашите реалности, беше приложен в пълна степен, в нашия географски район. Резултатът е много важен. Резултатът, забележете, не е, целта не е икономическа, целта е политическа. Елиминиране на един от двата основни алтернативни центрове на силата и на самостоятелно икономическо развитие. Както виждате, съзнателно не се занимава с персоните. Те нямат абсолютно никакво значение. И тъй като искам да имам повече въпроси, след това ще завърша само с това. Я предполагам, че ще се зададе въпроса, защо на Китай са дали правилните рецепти, а на нас неправилните, в кавички. Много е просто. Помните с какво почнах днешното изказване? 1983 година. Китай, 10 години при това, малко по-малко, това е част от дерационализацията. Китай, 10 години при това, има честта да бъде посетен от тайно на два пъти, след това вече официално, от един изключителен геополитически манипулатор, Хенри Кисинджер, който след това осъществи посещението на президента на Никсън, и в резултат на което беше разиграна една от най-перфектните геополитически комбинации. Разиграването на китайската карта също вече влезли в старчески маразъм Съветския съюз. В резултат на това,
беше започнал да се надува китайския балон като противотежест на съветския такъв. Поради тази причина, за да може този балон действително да се изпълни с реално икономическо и силово и всяко друго политическо съдържание, на него трябваше да му се даде анаболи, той да се развива. На Китай беше приложена правилната система за тренировка, хранене и развитие, за да може той действително да стане съответно силен контрабаланс на Съветския съюз. Разбира се, както каза Джордж, твърди се в една от неговите, старши говоря, не младши, в един от неговите спомени, когато на кораба Максим Горки в Малта се поставя въпроса, че Съветския съюз трябва да напусне ГДР и Централна Европа, Горбачов казал, да, ние сме готови веднага да изтеглим армията от всякъде, и то те се смятали за един преходен период от 3 години. Той каза, буквално в рамките на 3 месеца, Джордж Буш поискал почивка. Събрал се със своите сътрудници и казал, какъв номер ни работят руснаците? Тук има някакъв хитър ход. Те са свикнали, че също тях имат дипломацията на мистър Нет, на Громико, който е известен с това, че на всяко предложение на американци се отговарял твърдо с не и се поставил твърдите ясни условия на сталинския тип дипломация. Трябвало известно време дори на американците да разберат с какви полезни идиоти си имат работа. Така нещото перестрочен елит на Съветския съюз. Когато разбират, тогава вече няма никакви задръжки в това отношение. На Китай са дадени правилните рецепти, тъй като Китай е трябвало да играе роля на противотежест на Съветския съюз. На нас, като съветски сателит и на, разбира се, на самия Съветски съюз, бяха дадени правилните рецепти, за да приключим курса като икономическа, социална и политически субект на историята. Резултатът ги виждаме в момента. Сега ще попитате, защо все пак Китай след това не го вкараха в клетката? Трудно е. Когато един път изпуснеш дракон от клетката, той обикновено се връща само за да ви изгори. Благодаря ви.